разговорите за 45-я парламент на Република България и изборите на 4 април. Продължаваме с доктора на науките, господин Иван Габеров. Добър, добър вечер. Здравейте. Добре дошли. Радвам се да ви видя в нашото студио. Аз също. Господин Габеров, вие сте председател на Благоденствие, Обединение, Градивност или съкратено БОК. Да ни се помислят някои, че тази партия е насочена само към религията, която ни е спасявала през всичките векове. Ние вече обяснихме, че да. Тук става въпрос за по-широкото понятие. Бог като структура на мирозданието. Като нещо, което изчерпва всичко, което Творец е създал. И вече трябва да обясним основните моменти от вашата програма, с която ще акцентирате пред избирателите. Тъй като пандемията ограничи в голяма степен възможността както за срещи, така и за общуване с избиратели, аз съм благодарен на възможността в няколко предавания и днес и след това да обясним какво предлагаме, какво би променило това, което предлагаме в живота на всеки един човек. И има една интересна дума, казва се структурна трансформация, по-скоро съчетание от две думи. И тази структурна трансформация, колкото и страшно да звучи, е свързана с реорганизация на данъчната система. А оттам и на самата държава, която се крепи върху приходите от въпросната данъчна система. Ние предлагаме не просто да бъде трансформирана данъчната система или казано по друг начин да бъде закрита съществуващата данъчна система, с всички известни данъци, такси, социални и здравни осигуровки и замяната на цялата тая данъчна тежест с една единна такса от 3% върху всяка транзакция, което е свързано с няколко практически стъпки. Първо, всяко дете, а съответно и всеки български гражданин, който има единен граждански номер, на практика придобива на базата на този единен граждански номер своя лична сметка в единствената държавна банка, която и в момента съществува, Банката за възстановяване и развитие. Тази негова сметка акумулира всичките му пари. Внасянето на пари в тази сметка не е свързано с такси, с транзакции върху тия транзакции, но това са парите, с които човек оперира и ние трансформираме наличните пари, купюрите, банкнотите в електронни пари. В същото време, всяко разплащане от тук нататък, от тази сметка и от всяка друга сметка е свързано само единствено с такса от 3% върху сумата. В момента върху един български лев има около 42% данъчна тежест. Тези 42% ще бъдат елиминирани и ще въведем една единна ставка от 3%, т.е. дори само на това ниво, пряко физическо възползване от парите, всеки български гражданин или фирма ще запази до 37-40% от стойността на всеки лев, който има. А възможно ли е да се случи тази трансформация? Тази трансформация е единствения шанс, който България и българите имат да излязат от блатото, в което са ни натикали до уши. Трябва дори да се издърпаме, то няма как. Да, барон Милхаузен е добър пример за това и ние го давахме миналия път, но тук по-интересното е друго, че всъщност ние се опитваме да възстановим идеята за прозрачна, социална, народна държава. Това, което стои в смисъла на думата държава. Между другото, нашите предци са наричали държава скиптъра или сферата, която владетеля държи в лявата си ръка, когато стои на трона. Да си представим, че аз държа тук един скиптър в лявата ръка, в дясно жезъла, с който управлявам. Скиптъра е синоним на цялост, на единство. Държавата трябва да престане да бъде мащиха за населението, а да се превърне в най-големия негов стожер, в най-голямата му опора. И тук е много интересно да дадем един очевиден пример за това как работи това, което предлагаме и как работи това, което е в момента. Представяме си, че купуваме един автомобил, който струва 10 000 евро от страна от Европейския съюз. Превеждаме тия пари и съответно върху тях
няма такса 3%, тъй като те са от нашата сметка и в тази сметка всички суми вече са обложени с необходимите данъци или такси, щом са влезли вътре в сметката. Така е. Купили сме този автомобил, вкарали сме го с едни 500 лева разходи за транспорт и всичко останало в България и го продаваме съответно на цена 25 000 лева или грубо казано от 20 000 лева разходи печелим ни 5 000 лева приход. Mm-hmm. Всъщност таксата от 3% е само и единствено върху 5 000 лева печалба. Но в единия случай ние ще платим 150 лева, в другия случай, при сегашното данъчно облагане, ние ще платим 1560 лева. Защо? Защото ние имаме 20% ДДС при продажбата, имаме 10% корпоративен данък и след това, когато искаме да използваме тези фирмени пари за себе си, имаме още 5% данък върху дивидента. Казано по друг начин, ние даваме възможност на българските граждани да развият своя предприемачески дух, като в същото време на ниво големи фирми, корпорации, ние даваме възможност да се избегне от необходимостта да се търсят безмитни зони, офшорни фирми и зони и така нататък, защото на практика въвеждаме една единна ставка от 3%, която, да кажем, е непостижима в страни, дори и в Западна Европа. Аз съм съгласен с вас и си мислех, докато вие говорите, че вече към парламента може би се устремяват или тръгват на път към него политически формации и партии, които могат да променят статуквото, за което непрекъснато говорим. Статуквото може да съществува само единствено в условията на сива икономика, на корупция и на духовна стагнация. Премахването на физическите пари като средство за обращение на практика превръща всяка транзакция в видима и проследима. Да. Няма повече сива икономика, няма повече корупция, няма повече лобизъм, няма нито един от тия ракови образования, които изяждат тялото на нашия народ. Прав сте, защото ето виждате, навлиза масово работата с карти и така нататък, но това може би ще трябва много дълъг период от време. А всъщност технологично това вече е решено. Тоест, да. Има и модел, и платформа, дори начина по който всеки един от нас си плаща за платено място на градска мобилност, всъщност е част от тази система, за която говорим. Но, тук, понеже споменахме градска мобилност, някой всъщност наясно ли е с собствеността на тази фирма? Някой наясно ли е, че дори... На столична община. А дали само на общината? Не знам. Същото е и с банковата система. Там оперира един много интересен оператор, Банк Сервис, който има всички лицензии като банка, акционерно дружество с неизвестен собственик и никой не прави одит на тази фирма, никой не знае всъщност къде отиват отчисленията от печалбата и съответно как ресурсите на тази икономика справедливо се разпределят между нас всички, след като има един странен оператор, който стои, през него минават всички разплащания на територията на Република България, но той не се отчита на никой. Ние сме заобиколени от такива фирми, фирмички, структури, агенции и така нататък, които смучат, а ни обясняват, че няма пари за децата с увреждания, обясняват ни, че няма пари за операции на възрастни хора или на хора, които са в нужда. Истината е, че ние се къпем в пари, до които нямаме достъп. Поради простата причина, че начина по който циркулират тези пари е непрозрачен. Е да, защото ние, като казахте, ние се къпем в пари, ние им позволяваме да изтекат по каналния ред, без да ги забележим. Те дори и не изтичат, защото изтича нещо, което видимо можем да си го представим. Те са една огромна вълна, която направо помита. Но тя какво помита? Тя помита съвестта, тя помита националното достоинство, тя помита
между човешките отношения, с които ние доскоро сме гордеехме. Вие спомните ли си, че българите се смятаха за трудолюбив, гостоприемен и чистосърдечен народ? Ученолюбив също. Да. Моля да ми покажете един българин, който в момента може да каже, че ние сме такива. Тотално бяхме променени, бяхме заляти от вълната на тази мерзост. И това е така, защото всичко се обърна в пари. И то не е просто в пари, а в мръсни пари. Време е това да спре. Добре, партия Бог има намерение това да бъде реализирано по някакъв начин, но дали ние вътрешно имаме усета, че трябва да го направим? И кой ще ни накара да го помислим това нещо? Защото вие виждате, ако трябва да си говорим откровено, че хората вече много се затвориха. Хората не се затвориха, те направо се самоизолираха от себе си. Дори пандемията усили това чувство за двое или три измерност на личността, но ние акцентираме именно върху икономическия механизъм на справяне с проблема, защото той може да бъде подложен най-лесно на математически модел и на реална трансформация. Ние сме сигурни, че когато постигнем тази икономическа независимост и свобода у хората, те ще имат възможност да развият вътрешната си потребност от ония човешки качества, които са потиснати или почти забравени. И затова ние атакуваме този неврологичен момент, свързан с структурната трансформация на държавата. Е, добре, не ви ли се струва, че живеем с някакви парадоксални илюзии? Ето това е много интересен въпрос. Илюзиите и митовете. Илюзиите и съответно утопиите, дори много хора си мислят, че това, което аз говоря, е една утопия, те всъщност са отглас на един много по-стар мит за едно справедливо общество, което се е градяло около духовната траектория на българите. Не един или двама арабски летописци разказват за нашите предци, че около тях гравитират много народи и много общества, защото българите имали ред и справедливост, заради която останалите били склонни да търпят техния начин на възприемане на света. Тоест, ние трябва да разберем, че едно е илюзия, второ е утопия, но е друго да предизвикаме в себе си онези митове на справедливост, на безсребърно общество, които са наша генетична даденост. Ние сме податливи да живеем в свободно общество и затова нашите богомили са наричали себе си общи арии, т.е. Да. Равни арии, общи хора, еднозначни в социално отношение. Цялата тази структура, която в момента ни е наложена чрез библейския проект, чрез лихвата, чрез ограбването с помощта на, да. На държавата, тя е противоестествена за нашия народ и ние се опитваме да възстановим тази генетична структурна необходимост на българите да живеят справедливо общество. Това е начина да излезем от капана, в който сме влезли в резултат на дългогодишно, бихме казали дори многоветковно доверие към способността ни да сме по-големи от проблемите си. Добре, сега ли е времето да го направим? Сега можем да го направим, защото ножът е опрял до кокала и следващия етап вероятно ще бъде трансформация на нашия народ в нещо, което не ми се говори. Ако сега не изпием това лекарство, може да се окаже, че след това няма кой да го пие. Ние имаме безкрайно тежък демографски проблем, имаме безкрайно тежък икономически проблем, но най-страшното е, че ние престанахме да се чувстваме общество от самишленици. А това е начина постепенно да култивираме в народа си именно тия качества. Ние даже не можем да осъзнаем и отговорността, която поемаме с всички тези действия, които правим. Най-страшното е, че всъщност ние сме отговорни за целия свят. Да. Българите са тези, които са задавали
и се очаква да задават духовните траектории на света. Вчера излъчваха един филм за богомилите в НДК. Най-малкото, ако говорим за богомилите, говорим за това, че те съществуват в една духовна траектория, която е безсребърна. Да. По тази причина на нас самите ни е абсолютно некомфортно да стоим подредени на опашката на един сребролюбив свят, да се хвалим с достижение на чужди цивилизации и на базата на тази подредба винаги да се чувстваме аутсайдери. Ние няма как да победим в един свят, в който правилата са генетично несъвместими с нашия народ. Ние можем и сме длъжни да отстояваме собствените си правила. Ако трябва да перефразираме една книга на Стефан Груев, кога ще махнем короната от тирани от себе си? Когато престанем да си въобразяваме, че сме малки и че зависим от големите и разберем, че всъщност по-големи от нас няма. Ние сме достатъчно генетично създадени, за да водим хората след себе си и напред. Имам предвид човечеството. И не България на три морета, както псевдонационалистите викат по време на факелните си шествия, а по-скоро българите и България духовен лидер на петте континента. Защото българи всъщност се наричат хора с различен цвят на кожата, дори с различни антропологични черти. Вие знаете, че в съветските републики, а сега да. И в Руската федерация, има десетки общества, малки и по-големи, които държат в техните документи за самоличност да пише българин. Генетично тези хора не са като нас. Но те са били увлечени от духовната траектория на нашите предци. На кирилица пишат дори в Монголия, така че какво да говорим сега. Понеже ни остава много малко време, много ви моля, обърнете се към избирателите и синтезирайте много кратко това, което говорихме, за да гласуват за вас. Уважаеми сънародници, имаше време, когато успяха да ни оплашат. Сега е времето, когато успяха да ни разединят и да ни затворят по домовете ни в клетки. Винаги има време да губим, но няма време повече за отлагане, за да спечелим. Сега е времето да спечелим заедно. Благодаря ви, господин Габеров. Благодаря ви за участието. Пожелавам ви успех. Пропуснахте да кажете номера на бюлетината. Номер 23. Защото, както казвам, излизаме от параграф 22, в който са ни вкарали с една стъпка и тя е бюлетина 23. Само да ни вкарат във фермата. Ние сме в по-лошо от фермата, за съжаление. Благодаря ви много. Благодаря ви за гостуването. Купуването и продаването на гласове е престъпление.